едно, голът на Георгиев от Етър. Нашето предложение е номер 1, Георгиев Етър. Второто ни предложение е за този невероятен гол на Емил Мицански. Нещо рядко виждано по нашите терени, Емил Мицански Пирин. Мицански има втори много красив гол, който намери място в нашата класация. Нашето предложение е номер 3, отново Емил Мицански Пирин. Четвъртото ни предложение е за гола на Златко Янков от Левски във вратата на Славия. Още веднъж голът на Златко Янков, нашето предложение е номер 4. И последното пето предложение за един гол, намерете вие суперлатива, на Михтарски, Петър Михтарски ЦСК във вратата на Локомотив София. Едно наистина невероятно изпълнение на голмайстора в първенството ни Михтарски.